Здравейте, приятели, отново съм аз. Отново искам да споделя мой опит в ситуация, в която попаднах, да ви дам съвет. Евентуално някой може да му послужи, да му потрябва. И ще се надявам това да ви помогне за решението на вашите проблеми. Преди време ми се наложи, исках да си сменя маслото на колата и съответно всеки знае, че с маслото се сменя и масления филтър. Проблемът е обаче, че аз се намирам в Германия и тук за тази елементарна процедура, която в България почти всеки шофьор сам може да си я направи, тук човек няма право това да го извършва сам или поне не трябва да те хванат. А пък в сервиза могат да ти вземат между 80 и 100 евро, което не са малко пари. Следователно, започнах да си търся ключ по сайтовете да си закупа за отвиване на масления филтър, който ключ беше от порядъка между 10 и 20 евро. Но понеже при мен беше доста належащо да сменям маслото, трябва да чакам, например, доставка 2-3 дена. Реших да поема нещата в свои ръце и сам да си направя такъв ключ. Като взех идеята от ключ, който продават в Амазон. Нали, почти същия съм го направил и аз, само че с домашни условия, в домашни условия, с домашни неща. Така, с какво решение излязох накрая. Сега ще ви покажа. Значи ето този ключ, с който може да си отвиете масления филтър. В моя случай масления филтър имам доста подгоре от капака на колата, заради което не е нужно да търся канал или така нататък. Какво представлява този ключ? Може би някои са виждали, за тези, които не са виждали такъв модел да се продава по сайтовете. Намерих си ето това камъче от комплект от Гедоре. Имам такива комплекти, които не са пълни, по 2-3 бройки са останали. И реших този да използвам, понеже е по-дълъг и може да е по-удобен. Взех това камъче от комплекта, направих му прорез, ето тук, с флекса. Направих прорез от двете страни, в който прорез вкарах парче верига, както виждате. Парче верига е ясно. Взимате си едно парче верига, сглобявате си го на определена дължина. По принцип съм го сглобил на дължина малко по-широка от тази от широчината на масления филтър, за да може да спокойно да може да се намижи върху масления филтър и да може да се отвие. И разбира се, това е за една втора трещотка, разбира се, ще ви трябва и трещотка. Ключът е ефективен, успях да отвия филтъра за може би за една секунда. Примерно ето това ще може да играе ролята на маслен филтър. Да речем, като се нанижи ключа върху него, с трещотката, като почнете да навивате и самата верига се стяга около масления филтър и започва да го отвива. Горе-долу на такъв принцип действа този ключ. Предполагам, че който има къща, има стари колелета, може да намери парче верига. Едно парче, едно камъче от комплект, стар комплект някакъв, който не ви е пълен. Примерно имате си нов комплект, който си ви е пълен и си ползвате него. Флекс, разбира се, ще ви е нужен. Или е бушлайф. По друго му яче казано. Накрая съм навил така добро количество изолиран бант върху прореза, за да не може веригата да излезе обратно.
нали, по време на експлоатация и да се получат някакви нежелани ефекти, просто за всеки случай. Навивате малко изолир бант на там, откъдето е влязла веригата, за да не може да излезе обратно. Прореза е добре да е горе-долу колкото широчината на веригата, да не е много по-голям, за да няма излишни луфтове, луфта да е минимален. И общо взето е това, елементарен ключ, но върши страхотна работа и човек си спестява едно 10-20 евро. В България може би същата стойност, само че в лева. Преди това съм източил маслото с електрическа помпа, която си закупих. За, може би за около 3-4 минути електрическата помпа източи маслото от колата. Не е нужно да заляга човек по канали. Защото, както казах, в Германия не е препоръчително човек сам да си прави колата. Меко казано. И не е препоръчително да бъде видян или хванат да прави това. Така че човек трябва да действа колкото се може по-бързо. Знаете, ние българите гледаме се да спестиме от всичко, което може, и гледаме каквото можем да си го направим, да си го направим сами. Така че, общо взето, това е ключето. Има и други модели, които работят на други принципи, но аз видях, че вкъщи имам неща, с които мога да направя този, конкретно този модел. И е толкова ефективен, колкото и оригиналния ключ, който може да си закупите. Надявам се да съм ви бил полезен с тази информация. Ако искате в друго видео, пишете коментар, мога да покажа и помпата, която е за източване на масло. За да си смените маслото без да залягате по канали, да става свинщина навсякъде и така нататък. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.